Здравейте! Ако сега изпусна тази топка, ще стане голяма беля, защото точно под нея е клавиатурата ми, зад клавиатурата пък е микрофона, отляво на мен има една бутилка с избор на жива вода и отстрани още има едно чайче. То пусна ли тази топчица, ще стане грешка. Аре топ по, ягай, свободна си. Триничка с кръчетата наляво, надясно. Ако бях изпуснал тази баскетболна топка, белят щеше да е малък и грешката щеше да е малък. Но има огромен брой хора, които инвестират и търгуват на фоновата борса и правят огромни, ужасни грешки и губят огромно количество пари. И ако посетите всяка една платформа за дърковие, било то е e Trading 212, Admiral Markets, която идея, вие сигурно сте забелязали, че на платформата има надпис, който те слагат, защото закона ги принуждава. В който надпис казва, че еди колко си процента от хората, които търгуват с CFD инструмента, губят пари. И това е така, но процент, който дават там е само за хората, които търгуват с този финансов инструмент. Броя на хората, които губят пари на фондовите пазари, най-вероятно, тъй като това е променило число, но най-вероятно тази бройка е над 95% от хората т.е. 95, над 95% от хората имат желанието да инвестират, което е умна постъпка, но не успяват да печелят пари, а точно обратното. Те губят пари. Здравейте от мен Иво Игнатов в поредното видео, в което ще си говорим за търговия и инвестиции на фондовите пазари. В това видео ще разгледаме нещо изключително ценно, изключително важно и това са десете топ грешки, които правят инвеститорите и търговците и по този начин губят много пари. И ако вие в момента търгувате или инвестирате, или имате намерението да го направите, е много важно да изгледате цялото видео до края. И не просто да го изгледате, и не просто да разберете нещата, за които говорим, но и да ги почувствате. Защото има много степени на разбиране на дадено нещо. Ако просто го разбирате на ниво папагал, че знаете нещо и може да го повторите, вие всъщност не го разбирате. Трябва да почувствате тези неща, да влезете в дълбочина, а те не са трудни. Те са простички. Да ги осмислите, да ги запомните и никога повече да не ги правите, докато търгувате или инвестирате на фондовите пазари. Нека да започваме. Грешка номер 10. Грешка номер 10 от най-големите грешки е да инвестирате в някакви активи, които вие не разбирате. Казано по-простичко, да играете на хазарт. И когато говоря, моля, внимавайте и в думите, които използвам. Аз казах да инвестирате, не да търгувате. Когато инвестирате в активи, които не разбирате, това може да е голяма беля за вас. Защото под инвестиция ние разбираме да задържите даден актив за един малко по-дълъг период от време. Не говорим за търговия за един-два дена или една-две седмици. Говорим за няколко месеца или няколко години, когато споменем думата инвестиране. Ако вие не разбирате това, което инвестирате, в което си карате вашите честно изкарани пари, просто не инвестирайте. Не го правете. Инвестирайте само там, където разбирате. Ако е дадена компания, примерно има публично предлагани акции и вие искате да ги закупите, би трябвало и е много желателно да разбирате бизнес модела на тази компания. Неща като какви стоки или услуги предлагат, къде ги продават, на кой пазар, в Азия, Америка, Европа, има голямо значение. Кои са хората, които купуват този продукт или услуга? Какъв е самия продукт? Каква е самата услуга? Какви ползи дава? Има много неща, които човек трябва да знае за даден актив, за да инвестира пари в него. И най-сигурният начин вие да сте окей okay и да печелите пари е като знаете тематиката, като знаете това, в което инвестирате. Ако вие не знаете нещо и не го разбирате, просто го избягвайте, не инвестирайте в него. Това беше грешка номер 10 да не разбирате това, в което инвестирате, вашите пари. Грешка номер 9! да не разбирате платформата, през която осъществявате вашата търговия или вашите инвестиции. Има хора, които избират някоя платформа, започват да инвестират и да търгуват през нея и изобщо не разбират какво правят. Изобщо не разбират какви данни им се дават там и доколко тези данни им вършат работа на тях. Нека да ви дам един перфектен пример, който ще запомните за винаги. Както вече знаете, тези от вас, които следят сериите, аз търгувам през eToro, брокера eToro, като аз като инвеститор и търговец работя и оперирам предимно чрез акции. Хайде да погледнем това, което искам да ви покажа. Нека само малко да увелича екрана. Така. И ще отидем на графиките, ще штракна на моето име, за да видите моите графики и да видите какво показват Идвам на стац. Ето ги моите графики. Както виждате, аз започнах да търгувам през 2020 година, декември месец. Нека да погледнем една цяла календарна година. Това е 2021 година. И тук по месеци може да видите тази табличка на брокера eToro, какви данни ви дава. Всичките тези данни, плюсовете, са месеците, които съм бил на печалба спрямо това, което обаче ми показва тази табличка на eToro. А минусите, червените, които съм бил на загуба, пак спрямо тази табличка, която ми показва eToro. Добре, накрая като съберете плюсовете и минусите от 2021 година, виждате накрая 1% от 2,18%. Помните ли в предните видеа аз ви смятах реално каква е моята печалба? И в сума, и в проценти. Погледнете числото 2,18. Има ли разлика? Аз мисля, че има огромна разлика. Нека ви го покажа. Ето ги моите по години сметнати печалби от продажби, от търговия. Аз имам 5, това за 2021 година говорим, тя вече приключи. От търговия аз имам 5604,35 долара печалба. Това, което виждате, може малко да се разминава с малко това, което съм ви показвал предния път в моя Excel файл. Защото там аз измятах нещата с калкулатора сам. А сега си извадих отчет за цялата година и това са официални данни от ТЕДОР. Тук няма как да има грешка. Ако аз съм правил някакви малки пропуски, евентуално, по-рано, това са точните суми за 2021 година. Значи от търговия аз имам 5604,35 долара печалва. От дивиденти аз имам 532,97 долара печалба. Общата сума за 2021 година, която аз съм успял да спечеля, като търгувам през тази платформа и като инвестирам и получавам дивиденти от тези акции, в които съм инвестирал и които съм задържал за определен период от време, е 6137,32 долара. Като сметнете тази сума с инвестираните от мен пари, които са 22 000 долара, Моят процент на печалба за 2021 година излиза, че е 27,90. Това е моята печалба, измерена в проценти и е една прекрасна печалба. В интернет има информация, че и е господин Уорън Бъфет е един от най-добрите инвеститори. Това е средностатистическата негова печалба за всичките години. Той от много години търгува и инвестира. Неговата средностатистическа печалба, усреднена на годишна база, е 20%. Аз не се сравнявам с господин Бъфет, защото господин Бъфет е огромна работа, аз съм едно малко нещо спрямо на него. Но ето за миналата година, това е моят процент на печалба. 27,90%. И ако погледнете графиката за същата тази година, вижте какво ви дава графиката. Тоест табличката. Тук отгоре е графиката, тук е като табличка. 2,18%. Сравнете 2,18% с 27,90%. Разликата е огромна. И ако вие, примерно, без значение коя платформа използвате, съдите по това, което тя ви дава, може би през цялото време ще грешите. И еторо e не ни влъжат. Еторо, e като дойдете в еторо, e ако използвате тази платформа или някоя друга, отидете там, където има етикова значи за и информация. И тук има едно надписи, Click Here. Като щракнете на него, ще ви се отвори нов прозорец. И тук. Всеки един брокер би трябвало да описва какво представлява тази таблица и така нататък. Накратко, от 2015 -та година тази табличка преди това е била различна и тази графика. Може да си почетете сами после, тази статия няма да минава през цялата. По-надолу те дори пишат как се определят тези числа и обясняват хората, че това е да, доста сложна формулка. Ако вие разбирате от математика, може би тази формулка ви говори нещо. Аз не разбирам нищо от тази формулка. Ето ги всичките данни, които може да вземете, да си направите сметките, ако сте добри математици и да разберете точно как работи ето цялата тази работа, тази графика, какво ви показва и тази табличка отдолу. Това, което ви казвам, че вие когато влезете в която и да платформа да търгувате, трябва да знаете какво ви показват тези числа. Защото ако влезете вътре и започнете да ги наблюдавате и вярвате на това, което виждате, не казвам, че той е лъжа, то е вярно, но под определен ъгъл, под ъгъла на тази сложната формула. А както аз винаги съм ви казвал, простичките неща работят най-добре. И в началото, когато аз започнах да работя с Еторо, гледах тези неща и мислих, че са окей. Okay. Но след като започнах да правя търговия, аз видях, като си сметнах процентите на печалба, че има голяма разлика в това, което ми показва тук и това, което аз реално печеля. И разбрах, че това нещо, аз не мога да му вярвам на 100%. То може да е някакъв, за мен е специално, много, много, много малък ориентир. Защо? Защото 2018 няма нищо общо с 27,90. Разликата е брутално огромна. Та, да, грешка номер 9 е да не познавате платформата, през която вие търгувате и инвестирате. Да не познавате какво означават различните графики и различните отчети. А там е написано. Просто някой трябва да кликне да го прочете, да се информира и след малко тестове и опит вече с платформата и с неговата търговия и инвестиции, да направи съпоставка човека и да види така ли е, не ли така, разбирам ли го, не го ли разбирам. Това може да е голяма грешка, особено за хората, които идват тук и използват копи трейдинга, когато копират някой друг инвеститор. Защото когато копирате някой друг инвеститор, единствената база данни, която може да видите е тази, която виждате в момента на екрана. И на базата на това вие може да направите решение, което не е достатъчно отдашно, когато копирате някой човек. И това е един много скрит подводен камък, за който повечето хора не знаят. Моята работа в момента е да ви образувам и да ви покажа тези неща. Същото нещо го правя във всяко едно видео, което създавам и публикувам. Надявам се, че виждате ползите и виждате каква грамадна разлика има между 2 и 18. Това е реален пример. Виждате го. И 27,90%. Тоест използвайте като някакъв ориентир тази табличка, тази графика, просто не й вярвайте. Правете се сами сметките. Стигаме до грешка номер 8. И грешка номер 8 е да не разпознавате тенденциите. Да не разпознавате тенденциите означава да не може да прецените и да не може да видите кои са най-перспективните отрасли и най-перспективните страни. Има различни периоди и различни цикли през времето, които се редуват, променят се. Вие трябва да може да наблюдавате тези промени. И примерно в момента предните години имаше голям бум на технологичните акции и технологичните акции ще продължават с времето да растат. Но в момента, точно в този момент, който записвам това видео, нещата са много по-различни, тъй като имаме един много сериозен балон на пазара, който ще гръмне. И в този момент всички акции и технологични и всички останали покрай тях ще потънат за един период от време. Но най-жестоко вероятно ще бъдат ударени именно технологичните акции. Така че ако вие не разпознавате тези цикли и не знаете кога да вкарате парите си, в какъв тип акции, в коя страна, какъв тип производство, какъв продукт, каква услуга, тогава вие тръгвате от един много крив ъгъл, да влизате и да правите вашите инвестиции. Тогава вие сте изложени на един много голям риск. И тези неща не са тайна. Те са казани от един от най-добрите инвеститори. И е казано следното. 19 век е принадлежал на Великобритания, на Англия. 20 век е принадлежал на Съединените Американски щати. 21 век принадлежи на Китай. И не само на Китай освен Китай, това число може да вкарате Русия, може да вкарате Бразилия и някои по-малки страни. Защото в момента те имат търси подем. Не говоря точно за този момент, в момента на цялата земя имаме една сериозна инфлация. Но от всички страни, от всички региони света, тези страни имат най-голям шанс да дърпат нагоре. И ако вие инвестирате съответстващо и купувате доказани акции, които вие сте проверили и вярвате, че имат стойност, и ще продължат да растат, имат добри дивиденти или че са много добри и волатилни за да ги изтъргувате, вие може да правите ни страхотни пари, ни чудесни пари. Не всеки ще успее. Това не е препоръка да търгувате на фондовите пазари. Не всеки ще успее, но това видео са хора, които вече го правят или искат да го правят. Това не е, трябва да се приема нищо в това видео като препоръка. Тото и да кажа аз, това си е моят начин на мислене, не е нужно да ми вярвате да разпознавайте тенденциите, световните, на къде се движи економиката и спрямо това правете вашето заключение къде е най-добре, къде е най-перспективно вие да инвестирате вашите пари, за да може да ги умножавате през времето. Така като заговорихме за балони, нека да ви покажа едно нещо, за да го видите да го видите през очите си и да го разберете. Ще направим един много бърз технически анализ на Тесла, без да задълбаваме много, няма да правим фундаментални анализи, каквито и да било друго, просто един бърз технически анализ. Като технически анализ а, за тези от вас, които не знаят, представляват да погледнете назад в миналото, да видите на каква цена се е движил даден актив. В случая ще гледаме акциите на Тесла и на базата на историята да прецените кое е най-вероятно да се случи сега с тази акция трябва да погледнете в историята и през какви периоди, какви спадове или економически подеми сме имали. Тоест, трябва да проследите тази цикличност, за да може да определите за какво по-точно става въпрос. В момента няма да влизаме толкова дълбоко, ще погледнем много отгоре. През последните видеа аз мислих, че в доста от тях казвах, че технологичните акции са надценени, сериозно и те са сериозен балон и посочвате Тесла като една от най-известните. Някой може да са останали с впечатление, че аз не харесвам Тесла или мраза Тесла. Първата акция, която купих в моето портфолио, беше Тесла. И една от първите акции, които изтъргувах и продавах с печалба, пак беше Тесла. Причината е, защото в началото аз влязах като малко така престрастен към тази компания, впоследствие обаче се осъзнах, че пазара не е окей, okay, не е нормален в момента. Продавах акцията с печалба. Бях купил на 620, после купих на 634, Три акции купих, три акции продавах, на около 820-40 продавах, по около 200, 200 долара печал. От три акции аз печелих на Тесла 600 долара в този период. Тогава не съм купувал Тесла, защото не е добра идея в момента. Нека да ви покажа сега на голямата графика и вие ще го видите със собствените си очи, защото то е лесно за забелязване така да оцетим всичко и ще отидем на макс, за да погледнете как се развивала като цена компанията. Погледнете графиката и вие ми кажете, без аз да говоря нищо, прави ли впечатление нещо в тази графика? Може ми като погледнем тази графика, аз мисля, че 8 годишен ще я разбере, но пробайте вие да погледнете, вижте как се движи, какво се случва и ми кажете според вас, възможно ли е да има балон или не е възможно да има балон. Нека да погледнем датата, на която горе-долу е листната Тесла. Това е било някъде 2010 година. Цена на акцията тогава е около 3-4 долара. Тук имаме 5, 6, 7, 20, 40, 40, 50, 40, 30, 70, 60, 60, 60 68, 100, 300, 400, 700, става човече, 1145. От кога трябва Торос? Нека да погледнем. Тук а така март месец 2020, когато имахме спад. Цена на Тесла 109 долара. Моя въпрос към вас е да просъждавате не слушате тези, които говорят в интернет каквото и падне, за Тесла, Месла и така нататък. Просъждавайте малко. От 2010 до 2020 година, за 10 години, Тесла имал един много лек, приятен ръст, нормален ръст, като нормална компания. И за обаче се случва нещо, ето тук така, 2019 година, края, а е тогава не се ли появи пандемията, бе, тръгна ли тогава коронавируса, бе? Аз ли се бъркам нещо или май тогава тръгна, А, я ви, я Тесла се изстрелва. Хм. Възможно ли е да са вързани тези неща? После имаме спад, всички акции паднах. И гледайте какво става. Нека да придвижим още малко графиката надясно. Ето тук почва голямото изстрелване от 150. От 2020 април месец Цената вече е доста, 150, като при това тя е била 50, тук става 150. Тук има едно сериозно наддуване. И от тук, от 150, за едни по-малко две години, тя стига 1225. Това нормално ли ви се струва на вас? Кажете ми, нормално ли ви се струва на вас? Погледнете графиката, как се движи. В началото компанията се движи спокойно, нормално всичко. Падове, спадове, върхове, спадове, върхове, което са нормални неща и изведнъж излита в космоса. Какво стана за това време? Какво направиха Тесла? Да погледнем по-надолу, каква я печалват. Ето я. Е. 5,52 милиарда. От оборот 53,82 милиарда. Тук през 2020 те имат вече малко печала, през 2021 вече отчетлива печала се вижда, но като че не е достатъчно за този огромен ръзвен, някакси не ми се върза само това да е да не са измислили случайно лекарство против рака или някаква друга тежка болест, че ако това е станало, аз го окей. Okay. Приемам го да излетат така, даже още повече могат да излетат. Какво направиха те са за това време? Почти нищо ново не направиха. Почти нищо грамадно или живото променящо. Това тук, което виждате, дами и господа, е балон. И той е тръгал някъде от 70-100 долара цена. И стига до 1222 ли беше? Да, 1222. Това е шибан силен, много як балон. Ама много як. Преминаваме към грешка номер 7, която правят търговците и инвеститорите и заради която губят много пари на фондовата борса. А грешката е да не правят разлика между цена и стойност. Нека да ви дам едно определение за цена и стойност, Цена е това, което плащате. Сумата, парите, които плащате за дадения продукт, за дадената услуга или за дадения актив. Стоиността е това, което получавате. Стоиността е сумата, която плащате. Спрямо ползите, които получавате, спрямо периода, економическия период, в който се намираме в момента ние може да сме в инфлация, може да сме в дефлация, може да сме в стагнация, може да сме в стъхфлация. Казано с други думи, цената е сумата, която заплащате за този актив в момента на покупката му. Стойността са ползите, които получавате от този актив и неговата възможност да запазва или да повишава покупателната сума на парите, които и сте инвестирали в този актив, в продължителен период от време напред. Нека го упрости още малко. Как купувате един продукт или една услуга, когато влезете в магазина? Вие обикновено правите следното нещо. Сравнявате цената, която ще платите за този продукт или услуга, спрямо ползите, които ще получите от този продукт или услуга, спрямо качеството, което притежава този продукт или услуга. Абсолютно същото правило е валидно и за активите на фондовата борса и за всеки друг вид инвестиция. И забележете, че има огромна, ама огромна разлика между сума и стоеност. И да ви кажа честно, вероятно над 96 от хората не могат да направят тази разлика между сума и стоеност. Те мислят, че тези две неща са едно и също нещо, а те не са. Да, това е грешка номер 7, която може да направи някой, когато изобщо инвестира, без значение дали е на фондовите пазари или в каквото и да било друго. Да не знае разликата между сума и стоеност. И преминаваме към грешка номер 6, която е да си алчен тогава, когато и всички други търговци и инвеститори са алчни. Тоест да следваща опад. И тъй като сме тук на графиката на Тесла, може да го видите реално. То започва някъде и тук така. Където тълпата започва да пищи и да купува акции на Тесла. Купуват ли купуват? В медиите тръгват да говорят за Тесла. Вашия шивач говори за Тесла. Вашия заболекар говори за Тесла. Вашия водопроводчик говори за Тесла. отивате в магазина. Хлебаря ви говори за Тесла. Шеницата, която продават дънковия магазин, ви говори за Тесла. Панловите продължават да говорят за Тесла. Всички говорят за Тесла. Всички са хвърлят и купуват Тесла. Скоро ще падне бомба. И тези хора, които са инвестирали парите си тук, ще гледат като пребозали телет. Коя според вас е нормалната цена на Тесла? Аз мисля, че може би някъде тук. Около 100-150 долара. В момента. И това, което угазвам не е валидно за само за Тесла. То е валидно за много технологични компании. И вие може всяка една си вкарате името и в Яко Финанс, да дадете на Макс и да видите как са се движили през годините и си зададете елементарния въпрос, какво направиха през последните една, две, три години, че акциите са в небесата. Това, за което говорим, се нарича стабно поведение. Сталото тръгва на някъде и всички следват една и съща тенденция. За стабното поведение говорих още в едно от първите видеа, на канала ми, той е някъде най Да, ето това трябва да е то. Номер едно, принципно успешните хора. Тук говоря за стадното поведение и за това нещо, което ви показах сега с Тесла. И то не е валидно само за Тесла. Ако имате време, изгледайте това видео, мисля, че ще ви е полезно. Втората част от отвратителната груба грешка номер 6 е когато другите хора, когато другите търговци и инвеститори се страхуват, вие да се страхувате заедно с тях. Вместо в този момент вие да правите трансфера на богатство. Тоест да ставате все по-богати и все по-богати. Докато всички се страхуват, нападайте, да дъвчете, мачкайте. Да сте подвластни на пропагандата на медиите. И да гледате какво правят масите хората, тълпите е сигурен, ама абсолютно сигурен знак за това, че ще бъдете предсакани накрая. След малко, като стигнем до грешка номер 3, ще ви покажа един перфектен пример. Как купувам аз и кога купувам аз. Той е изцяло свързан с грешка номер 6, която правят повечето инвеститори и търговци.